Госпожо, как се казвате? Нетка Цветкова Иванова. С тебе за втори път правим запис. Да. Предния път пак беше изкарала такова камъче. Да. Само, че беше по-малко. По-малко. Я кажи, какво стана сега? Сега, като получих криза, пих от шишенцето там. Дето аз бях ти дал шишенцето. Да, шишенцето. И с 2 лимона. Да. И веднага свари и билка и почнах на 2 часа, без да ям. Да. И на 2 часа и отпусна ме. Отпусна ме 10 дена, даже така сак, че не... Просто усеща го как пътува надолу. Пътува надолу, слиза. Болката премина отгоре и вече след 2 седмици усетих, като седна има ободе. Не мога да седна. Да. Викам, край, това е слабо вече. Да. И като взех пак билката, ма сви пак ризи, вземам другото шишенце билка с лимоните и билката вара пак на 2 часа и като ма сви и това слезе, че запуши. Не мога да уринира. Да. Трябваше да иди на доктор и кой знае какво големо камъче е. То страшна работа. И като ти шишенце... ти си обезболяващи. Да, 2 инжекции за разширяване на мускула. Да. И докато стигнаваме до Плевен, и чудото изкочи. Камъчето изкочи. Кръвното от 240 на 140 спадна. Да. И олекна ми. Да, ама беше свършила шишенцата. Нямам шишенца вече. Ако имах още едно шишенце, нямаше. Аз стигнах до болница. До лекар нямаше. Нямаше да стигнеш. То щеше да излезе. Щеше да излезе. Щеше да излезе. Добре, много ти благодаря. Моля, жив и здрав и ти.